Ремонтът по програмата на Агенция Пътна инфраструктура за 2 милиона и 500 хиляди лева по пътя Джебел-Рогозче тече с пълна сила. По пътя има множество тежки машини. Част от пътната настилка вече е положена, на други места тя все още се отстранява и същевременно насипва трошен камък. Заради рехабилитацията на места движението се регулира. Дейностите са стигнали и до самия Джебел. В участъка край моста вече са отстранени бордюрите край пътното платно. Припомняме, че рехабилитацията обхваща 15 км участък от третокласния път на републиканската пътна мрежа. Що се отнася до така необходимия ремонт на мостовото съоръжение в Джебел, по което на ден минават множество хора, то няма да бъде напълно обновено. Единственото, което ще бъде направено, е полагане на нова асфалтобетонова настилка, отводняване на съоръжението, но не и разширението му в пешеходната зона. Нещо, за което жителите на малката родопска община отдавна настояват.